Здравейте! Вие гледате спортните новини на Българската национална телевизия. Над 80 бегачи от 4 нации стартираха в третия кръг от колоездачната верига до Учини Къп под името По пътя на римляните. Днешният първи етап по трасето Разлог Банско село Баня с дължина 124 км най-бърз бе Велико Стойнич от Сърбия, а втори финишира Станимир Чулаков от клуб Тревиджани Фоникс Кемус, третия македонец Андрей Петровски. При юношите най-добре се представи Джордже Джурич от Сърбия пред Гаврил Стефанов от клуб Янтра Исполин. Утре от 11.30 часа започва критериумът в Банско, а паралелно с професионалистите, любители колоездачи ще катерят до хижа Вихрен. Стефан Христов от клуб Несебър Шок Блейз бе най-бърз в критериума във втория ден на колоездачната обиколка По пътя на римляните, която е част от веригата до Учини Къп. Втори след 42 обиколки, всяка с дължина 1150 метра в центъра на Банско, остана Велико Стойнич от Сърбия, а трети Иван Аджи от Цар Симеон Пловдив. При юношите най-бърз след 36 обиколки бе Джордже Джурич от Сърбия. При любителите в изкачването до хижа Вихрен първо място взе Веселин Мичев във възрастта над 40 години, а при по-младите най-бърз бе Цветан Иванов.